И здравейте, приятели! Аз съм Давон. Как ще видяли тогава, че днес играем CSGO и това е втори епизод на CSGO. И днеска реших просто така да запиша едно клипче от CSGO. Малко екшън. Знаете ли какво? В миналия клип ни вървеше на B с АВП-то, но този път може и семка. Или от начало пак ще бъде семка, после с АВП. Ще разберем. Добре? Ооо! Този хедшот беше с последния ми куршум на дигала. Леля, мале, какво беше това, бе? Добре. Естествено, че умрях. Бях на малко живот. На 12, мисля. Нека да се стегнем. Макар, че... Добре, бе, само асист ли, бе? Не е честно, бе. Къде сте, бе? Холя, амиго. Добре, бе, какво ми стане? Не мога убие един човек, бе. Как да не мога, бе? Ех, добре. Възможно ли е? Добре. Този като много обича да ходи. Рип. Ау! Добре. Това не беше добра идея, но... Земи, бе! Добре. Спокойни са. Стегни са. Добре. Добре, кювете не ги изписва, защото имаме твърде малко. Уха. Добре, за втори път ми крадете. Добре, за трети път ми крадете. Добре, този път не се получи. Не, ти само с гранати ще му убият, бе. Добре, отчах се. Я да отидем на ярд. Или мид. Не знам точно как се казва. Защото CS1.6 поне е ярд. Тук не знам какво е. Добре, тук ли сме превзели всичко? Не. Не! Крадец! Ще съдя, бе! Добре. Начало имахме лек късмет, сега нямам никакъв късмет. Добре, то стъпак. Wrong way. Headshot, бе. Трипъл, бе. Квадра, бе. Няма пента, бичес! Добре. Това беше велика квадра, но... Да, бе, велика. Какво говоря? Убил съм. What? Не знам. Какво беше това? Нова идея. Бум! Духаш ли са, бе, лек? Стига съм ревал, бе.
like a leaf. Не бе, ай стига е лек. Бум, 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 бум. За какво трябва да ме убиете с граната винаги? Чакай, не стрелнах първи аз. Оха, тук са опитали да ни превземат. Аз убивам един и те ме убиват. Аз убивам един и те ме убиват. Шуер. Ай, оставите ме да живея, бе. И горе напред вземат вече, бе. Добре, тук са доста. Знаете ли какво имам идея, ще ги изгърбим. Ако тук не се опита да няма можем да ги изгърбим. Не, абсурд. Не, тъпи съм. What? Вземи тази реакция. Това е то да си бърз.com. За какво се стрелям от тялото, а не оканчето? What? 16. Зони, на които е... Добре, на къде да отидем, за да ни убиват? Нямаме шанс да оцелим. Има 24 секунди, според мен ще загубим. Превзеха ни тъпата базичка. Добре, спирам с това тъпо АВП. Почваме ги. Да, почнахме ги супер. Съжалявам за това. Фейсбукът. О, победихме. Бум, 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 бум. Предпочитам отново Dust 2. Nope. Ще играем Астек. Така. Да, точно така. Ще играем Астек. Играл съм в тази карта на CS 1.6. Тук за първ път ще играя. Надявам се да няма много промени в самата графика. Защото да няма нови молих се да няма, има. А не, това не е ново, бе. Сега отчуваме тук и още е... Да, точно така. Това не е нищо ново. Просто самата графика е. И тук е бето. Сигурно ще ме чакалят. Просто знам всичко, бе. Всичко. И тук на чакалят сигурно. По-точно ние. Добре, нямаме късмет. Имам идея, нека да отидем долу. Долу! На спирката. Долу, бе. Не е тъп лесно да се е. Ето го. Видях танига. Не бе, остави ма жив, бе! Добре. Какво? What? Какво става, бе? Какво става? Какво става? Какво става, бе? Добре, май се опре. Добре, какво става? Хора, там си умрете.
нещо доста започна да бъгва. И ще превключим на по-точно терористите, защото имаме по-голям шанс да чакалим ново оръжие. АВП, Дигъл. Добре, пак ли забива? Добре, не се забивайте, вижте. Не, прави си мисля. Уха! Пръснах ми черепона. Добре, хора, съжалявам, но доста започна да бъгва. И до тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го, оставете под един коментар, се абонирайте за моя канал, за да не се всеки ден. И това беше всичко от мене. Ще видим скоро. Чао, чао!